Сандански, благодаря ви за цялата любов и всичките аплодисменти, които ни дадохте тази вечер. Поклон до земята за вас. Вие сте смисълът на всичко, което правим. Благодаря ви още веднъж. Време е и за последната награда тази вечер. Фестивалното жури гласува и каза тежката си дума. За мен е изключителна чест да поканя председателя на журито Заки, който ще обяви победителя в категория поп. Категория поп. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Кой е викало? Кой е викало? Я дай сега да те чуете. Така, преди да обявя наградата на фестивалното жури, искам да помоля всички участници тази вечер, моля ви станете. А искам да помоля публиката за вашите аплодисменти, за всички тези прекрасни хора, които две вечери подред направиха мюзик, BG Music Festival, едно незабравимо изживяване. Благодаря ви и аз. За мен беше удоволствие и чест да бъда председател на журито. И така. Наградата за най-добра поп песен отива за песента Изчезни на Цвети Радойчева. Музиката е на Цвети Радойчева, аранжиментът на Алекс Нушев, текстът на Петър Москов. Тази вечер пропуснахме да споменаваме авторите, но всъщност това е песенен фестивал и ние сме тук, за да изберем песен. Още един път аплодисменти за Цвети Радойчева. Благодаря от сърце, Сандански, благодаря на журито за тази награда. За мен тя е знак на признание на моя труд и на труда на целия екип, с който създадахме с толкова много любов, творчество и наистина въодушевление. Тази песен Изчезни. Сега за всички вас, вие съобщо не изчезвайте! Оставайте тук в Летен театър Сандански, за да продължаваме да се забавляваме! Благодаря от сърце! Цвети, ти си. Нощ, в която тишината мълчи. Нощ, в която се затръшват врати. Не искам да се случва пак. Не искам да живея в страх. Помогна за това.